С серия от демонстрации в страната Iritrade привлече вниманието на иновативните фермери. В фокуса на агрошоуто беше трактор Deutz-Fahr 9340 TTV. Това е трактор с двигател Deutz, един от най-икономичните, най-надежните двигатели с 7,8 литра, с автоматична скоростна кутия, която е освен комфорт при работа, е изключително надежна и снижава разхода на гориво. Акцент в демонстрациите Iritrade постави на безоранната технология с машините на Kökerling. Този високотехнологичен култиватор е най-големият в света като работна ширина. Рамката е направена така, че да се разположат 4 броя работни органа. Това позволява органичната маса да се смеси равномерно с почвата и да не позволява задръстване на работните органи. Безоранната технология подобрява структурата на почвата в дълбочина, като я запазва рохкава и влажна за по-добро развитие на растенията и за получаването на по-високи добиви.